приятели, абонати, неприятели и всякакви подобни хора, които ме гледат. Не знам дали чухте новината, но аз я чух току-що. И ако се чуете каква е тя, тя е, че след 5 часа трябва да си предам курсовата по монтаж на видео, за която разбрах току-що. Имам 5 часа да заснемам видеото и да го обработя. Каква по-добра идея от това да си снимам процеса по обработка на видеото. Да, мисля, че това е добра тема за курсова работа. Нека видим как ще стане. Така, запалих колата и съм готов за потегляне. Сега сигурно се чудите, представи, ти можеш да обработваш видео, защо си в колата, къде отиваш? Ами вижте какво. Аз смятам, че курсовата работа е нещо много сериозно, а сериозната работа не се върши на гладно. Затова сега отивам за дюнер. Нищо, че имам нещо от сорта на 4 часа и половина, докато трябва да си предавам курсовата. Така. Видеото трябва да бъде от 3 до 5 минути. И понеже аз не съм сигурен, че мога да намеря достатъчно материали за да запомня това време качествено, реших да вкарам този монтаж на това как карам в дюнер джейнсата. И през това време ще ви говоря общо взето каквото ми паде. Окей, какво да говоря? Да. Преди баш една година качих първото си видео в канала, така че мисля, че е време да направим някакъв giveaway. Така че ако сред публиката ми има някакви хора, които искат да спонсорират giveaway-а, не знам, примерно ZoneBG, ако случайно гледат, на миг, може да направим нещо. Или пък ClashFit. Оле, хора, ако това видео събере 100 лайка, ще извикам Слави Клашеро. Така, почти сме до дюнер джинсата. Избрах Diamond Foods. Много хора го хейтят, много хора казват, че дюнерите са твърде скъпи за качеството, което получаваш. Обаче хора, това е само защото не сте опитвали големи арабски дюнер. И сега ще ви го покажа. Ще направим един тест. Така, готови сме. Ето тук е дюнера. Можете да видите колко е сочен, аерянчето. Тук имам 2 парчета пица, защото не съм сигурен дали това ще ми стигне. И сега е време да пуснем ето това лошо момче, моя HP Gaming Pavilion звяр и да започнем да обработваме това видео. Така, дюнер е изяден, прибрах се у нас, както виждате отзад по прозореца вече е тъмно, вече е 9 часа, което означава, че ми остават още колко? Още 3 часа за да обработя видеото и да го изпратя. Надявам се, че имам достатъчно материал за да започна обработка. Така, едно от условията, които видях, че имаме, е да сложим color grading и това нещо ще го сложа сега. Надявам се, че това се получи готино. Добре, започваме обработката. И така, пристигнахме в съществената част на видеото, където започвам да обработвам самото видео. Ето тук може да видите кратък B-roll, как някакъв човек цъка на някаква мишка, как си цъка на клавиатурата, тъй като да имаме B-roll е доста важна част от курсовата работа. Това е много важно за оценката и с това го вкарах тук. Пряко включване от монтажната зала. Видеото най-сетне е готово. В момента е 11 часа. Това означава, че ми е отнело час и половина, нещо такова. Вече не съм сигурен, даже не ми пука. Просто се радвам, че това нещо е готово. И най-сетне курсовата ми е готова. Сега мога да го кача в YouTube и да действаме. Айде! Между другото, ако се чуете с какво си осветявам лицето в тази тъмна зала, осветявам го с лаптопа отпред. Отворил съм Google Chrome. Сега съм го затворил. Сега го отваря. Добре, чао.